укаже своя нюхка в гола при някои от своите включвания или пък силния удар. Преди това обаче шанс за Лудогорец, 1-0. Квазво Тула показа защо е пуснат от Георги Дерменджиев и само дори по-малко дежи своите голмайсторски умения. Кайо Видал решава да играе 1-1. Кайо Видал, центрирането е за Квазво Тула, втори гол за централния нападател, който влезе от резервната скамейка и по този начин може. Ето тук Велко Еленкович бе надигран, след това отлично като височина, като сила подаване, което просто хвана цялата защита на Славия неподготвена. Увиснаха както Мартин Георгиев, така и Виктор Генеш,